И здравейте хора, аз съм Кокобеге и днес ще снимаме в Догот. Ще му правим ревю. Там. Виждате спалкито. Много е хубаво. Много ми харесва. Он е скузи, той се играе. Девелопър. Тази първи път го чувам девелопър. Даводъс, админчи, да са Стефанчи, Run Control, Блоки PSMC и Тончо БГ. Тук нали е мой канал. Тук може да падате, да оцелявате. Сега да се прехвърлим към ларповете. Първия ларп е на Васено. Май трябва да пишете на админа или не знам. Ето го. Така, може да си слагате скинове, като виждате. Аз съм с напай спрей. Това е много хубаво. Много ми хареса това за малък едно. Сега второто беше Ларп Енчант. Ларп Енчант. Така, не го отиваме. Сега някакво Ларп Енчант. Има и Ано. Не им видя. Цветенца, метенца, книгички, както ще чета. Така и така чарантинка. Максимум е 50. Както виждате за сега. Скоро ще има Кит ПП. Ето го ютубъра. Това е Банана Мен, който е хелпър, а това е ютубъра е Комбо. Думбо. Ярито. Това е Ларпен. Там горе като се качите има една табелка, на която пише ако ви се мре. Там има дупка. Някъде имаш и чест, обаче няма смисъл да ходите, той не може да се отвори. Просто моят приятел сега играе. Ето Ицето 1914, ако искате да ви се върнете за него, цъкнете. Аз ще оставя канала долу в описанието. Но ако забравя, ще ви го кажа сега. Нали, Босайде БГ. Често там. Сега ларп. На кой ларп сме? Сега сме на евент. На ларп евент. Някой ми даде тези неща. Както се стоях АФК и след малко имах тези неща. 4 PR, размножител на пещерен паяк и размножител на ендерман. Сега отиваме на Ларп. Просто много макефи на паш спрей как се играе скин. И тук си убиете животинки, мутинки. Това съм аз. Кой е? Не мога. Ларп Инфо. Скоро, както ви казах, ще има и... тук не съм пробвал да не има...
Ето инфо. Значи, обиите са забранени. Писане с капса е забранено. Говореното слое е забранено. Рекламите на други сервери са забранени. Хака е строго забранен. Толстайдър е позволен. Модовете също са забранени. Това е непозволен. Възползването от бък е забранено. И така приятна игра да бъдат. Той Стефанчето ще чуе на едно идея, че прави. Ето скин сет и име на скина. И ви остава. Вече и трябва да излезнете от сервера. Да, трябва да излезете от сервера и да влезнете пак. Сега отиваме на War Shop. Да, на War Shop. И снапо сме на War Trade. Много е хубав. Да има за бедните. Тук мои пъти. Да, тук логическа формата. Тук съжалявам там. Моя фен скайп. Съвсем един скайп. И той е фен скайп. Така че ще го има долу в описанието. Добре, но измислено е War Trade. И си трейдати. Стачи си трейдати с вашето приятелче или там каквото искате. Така. Ще питам за всеки случай този онера. И сега да им напишем. И хора, това беше от мен. Ще приключим на War Trade. И така. Абонирайте се за мен, ако ви хареса клипа. И ударете един лайк. И така. Долу в описанието ще има фен скайпа ми, IP-то на сервера, там на моя приятел. Мода ще има това. Кажете го. Да, вид. Не мога да нещо. Така. Така. Това беше от мен. Аз бях CookBG. Ако ви е хареса за втори път, като да е. Ако ви е хареса... работа! Ако ви е харесал клипа, се абонирайте за мен и ударете един лайк. И така. Изчаквайте. И така. Ако ви е харесал клипа, абонирайте се и